Здравейте! Аз съм Диана Димова Тракси и днес искам да говорим за арт-проект Повратна точка, който ще представя със самостоятелна изложба в Пловдивски културен институт тази събота, 13 януари от 18 часа ще е откриването, а изложбата ще продължи до 11 февруари. Защо арт-проект? Защото освен картини, в проекта са включени много други неща, като търг, рисуване на живо, модна колекция, томбола с награда, идея за филм. Така че би било интересно за всички. Нека да ви разкажа малко повече за себе си. Аз съм художничка. Имам онлайн магазин за продажба на моите картини и дрехи и домашен декор, направени на база картините. Имам агенция за недвижими имоти Елемент в Пловдив и разбира се занимавам с моето пиар за моите картини, така че предполагам сте наясно, че съм доста заета, както повечето жени в Пловдив. Арт-проекта всъщност е отговор. Отговор на въпроса защо сме тук, как е възникнала Земята, колко сме свързани с планетата си, за природата, за стихиите, за минало, настояще, бъдеще, за пътеводна светлина, за сбъдване на желания. Така че би било интересно да го видите. Картините са абстрактни и по принцип са рисувани с акрил, с трансформация на материала, както рисувам аз. Това е една техника, която просто няма нужда да ви обяснявам, защото вие ще може да я видите на живо. На 21 януари в 16 часа ще рисувам на живо в Пловдивски културен институт. Заповядайте. Картините са обединени от обща концепция и отговарят на вечния въпрос: кои сме ние, защо сме тук и как можем да променим нещата, ако те не ни харесват. И всички картини са подредени в обща концепция. Всяка от тях има собствен глас и всяка казва неща, които, ако искате, ще чуете. За да може да се ориентирате в проекта, аз съм направила всичко това в сайта и съм подредила картините, написала съм какво мен ме е вълнувало, когато съм ги рисувала, какво усещам аз, когато ги гледам. И ако желаете да го разгледате, след като разгледате целият проект, предполагам във вас също ще се усети това, което кара мен да мисля, че това е повратна точка, че това е момента, в който трябва да променим нашето забързано и не водещо до никъде ежедневие. За да може да променим нещата, сме предвидили и благотворителен търг за една от картините, като парите от продажбата й ще отидат за екологична цел, т.е. за спасяване на пернатоногата кукумявка. Това е една птица, защитена от Червената книга. И всъщност, за да се осъществи този търг, на мен страшно много ми помогнаха от районната инспекция за околната среда и водите в Пловдив, Дружеството за защита на птиците и разбира се община Пловдив. Много ще се радвам, ако картината, която е предвидена, ви хареса и решите да ми помогнете в тази кауза. Картините, които участват в проекта, в по-голямата си част са картини, които са печелили международни арт конкурси и състезания. Тази картина, която е до мен, спечели сега на 4 януари първа награда в международното състезание за изкуство абстракт на галерия 4%, което значи 4%, на Сан Франциско, Калифорния. Други картини има, които са печелили по повече от една награда. Всичко това е описано в проекта и тези картини говорят много
и са достатъчно силни и доказани в международни състезания. Това, което искам да ви кажа, е, че всъщност, ако решите да си купите картина от проекта, ако тя толкова ви докосне, ако усетите, че всъщност искате да живеете с нея, аз съм решила да направя за всички пловдивчани, които са дошли на изложбата и са харесали картина, отстъпка от 20% от цените, на които продавам в чужбина, за да може да станат цените достъпни за България и да може да си го позволите. Все пак има хора, които и това би им се видяло високо, затова съм предвидила да има арт принтове на платно, които са същите като картината, същия размер, също на платно, но са принтове и са значително по-евтини. Освен това съм предвидила арт принтове върху хартия, които са 30 на 40 като размер и те са по 20 лева, картички по 5 лева и така нататък. Неща напълно достъпни, ако човек иска да се докосне до някаква картина и да си я занесе в къщи. Това, което друго има предвидено в проекта, е цяла колекция дрехи, дамски, мъжки, чанти, обувки, одеяла, чаши, всичко, което би могло да се направи с принтове на картините. Вие ще може да видите, тази колекция е готова, разработена, продава се в моя онлайн магазин и ако нещо ви допадне, може да си закупите. Аз ще бъда с рокли от колекцията на откриването, така че заповядайте да видите. Другото, което предвиждам, е томбола с награда. Томболата е с награда Art Print върху платно на картината Аромат. Първо искам да кажа, че абстрактното изкуство е това, което ми позволява да рисувам много неща. Например, няма друго, което може да ти позволи да нарисуваш аромат. Така че томболата ще бъде с такъв принт в действителни размери. Той е голям колкото тази картина. Всъщност съм предвидела да има такава безплатна награда, просто защото искам хората да видят какво е артпринт и да преценят каква е разликата с оригиналната картина, тъй като артпринтовете са много по-достъпни и много от хората биха могли да решат все пак да имат поне принт от тази картина в къщи. Другото, което искам да ви разкажа за проекта, е за рисуването на живо. Не, всъщност за това, че имам идея да направя филм. Тоест, искам всички тези отговори на въпроси, които ние ще видим там и ще си отговорим, хората, които живеят в чужбина или в други градове, също да могат да видят и да усетят. Освен това, много ми се иска да чуя и мненията на хората, да мога да ги събера всички тези материали в филм, като за целта ще имам нужда от вашата подкрепа, т.е. ще искам да направите малък видеоотзив. Т.е. дали така както аз седнала пред картината ще кажа бях на тази изложба, това ме впечатли или това не ми хареса, или пък ще застанете с фотоапарат срещу дадена картина и ще кажете това е картината, която ме впечатли, ме впечатлява с това и това. И двата варианта са приемливи. Ще има в сайта място, където ще може да ми изпращате видеоотзиви, за което ви благодаря предварително. Фактически откриването е сега, в събота, 13 януари. И ще бъде доста интересно. Много бих искала да дойдете, да подкрепите изложбата, да видите арт-проекта, да почувствате нещата, да си отговорите на въпросите, ако си ги задавате и вие, и да бъдем заедно. Аз съм Диана Димова Тракси и ви очаквам на 13 януари в 18 часа в Пловдивския културен институт на откриването на изложбата, или ако не успеете тогава, в изложбата има 4 събития на
21 януари рисуване на живо, на 3 февруари натегляне на томболата. Благотворителният търг е на закриването на изложбата на 11 февруари. Така че много ви моля, заповядайте, вижте, разгледайте. Всичко това е нещо, което си струва да видите. С вас беше Диана Димова Тракси. Очаквам ви тази събота, 18 часа, в Пловдивски културен институт. Заповядайте!